Здравейте, аз съм Милена и съм на гости на Подари с любов. Сега ще ви покажа как бързо и лесно да опаковате подарък в къщи. Поставяте подаръка върху предварително изрязано парче хартия и премервате отстрани, така че да открачва подаръка. С ножица изрязвате излишната част от хартията, така че когато повдигнете хартията, тя да достига до средата на страниците. С тиксо прикрепвате от едната страна и после от другата страна, след което прибирате навътре краищата и ги залепвате с двойно лепящо тиксо. Ако нямате двойно лепящо, може да използвате обикновено тиксо. Идеята е да не стърчат никъде ръбове. Имайте предвид, че когато ги затворите и сложите отгоре пандулката, ще се скрият всякакви неточности и неравности. Размотавате си от желаната пандулка и я поставяте върху краищата, така че да се покрият евентуални разминавания или ъгли, които не искате да се виждат. Изпъвате, за да може да бъде равна линията, иначе ще има, ще се изкриви настрани. След което я залепете, за да може да минете към другата страна. Може само от едната, може да я кръстосате, за да е по-красив подаръка. Това зависи от пандулката, с която разполагате, и от желанието ви и времето, с което разполагате за опаковане. Съответно, после, когато я залепите, правите една красива пандулка, за да бъде подаръкът завършен. Ето вече нашата лента е готова. Залепваме отново. И сега си правим една пандълка тип звездичка. Идеята при тази пандълка е да се подгънат крайчетата и да станат на триъгълничета. И си правите три еднакви такива завъртулки, които ги щраквате с телбода. За да се държат да не се разтварят. Трябва да са горе-долу еднакви по размер, за да може, когато ги кръстосате, да бъдат красиво оформени. Защряквате и следващата и така, докато станат 3. Може да направите и повече, ако имате желание. Например 4 или 6, но тогава става по-трудно за крепенето, затова с 3 е стандартно. Когато сте готови с трите панелки, ги намествате една върху друга, така че да се кръстосат и си приготвяте. Ето сега ще ви покажа как. Вътре за пандълката, така нареченото коремче или пълнеж на пандълката, за да не седи дупка по средата. Просто трябва да я подгънете и можете ли да я залепите с тиксо или с двойно лепящо тиксо. Ако ви удобно, може и с телбода да я прикрепите, но ще остане телче, затова е хубаво с двойно лепящото да я подгънете. Ето ги първите две. Защряквате ги, намествате ги хубаво и ги защряквате да не играят. След което прикрепвате и другото. И сега става вече звездичка с дупчица по средата. Идеята е така да сложите телбода, че да не си смачкате пандуката по края.
Затова бавно и внимателно. Най-накрая се слага третата част отгоре и прикрепвате всичките части. След което прикрепвате пълнежа с двойно лепящо тиксо, като внимавате, широчината на тиксото да не е по-широка от широчината на пандуката, за да не ви стърчи настрани. Коремчето се поставя успоредно на най-горната част от трите, след което на гръбчето отново се поставя двойно лепящо тиксо, може и с горещ силикон, но с тиксото също е добре, тъй като няма голямо налягане, няма голямо напрежение и може да се залепи. Отлепяте, поставяте го върху лентата, притискате и подаръкът е готов.